Как изглежда доброто родителство? Един ден твоето дете ще погледне назад към детството си и ще каже едно от двете. Чувствах се обичано, в безопасност и разбрано. Или никога не бях достатъчно добро, каквото и да правех. Кое искаш да каже твоето дете? Родителството е най-важната роля в оформянето на човека, който детето ще стане. И въпреки това, много родители не осъзнават колко силно влияние имат думите, реакциите и поведението им, докато не стане твърде късно. Днес ще говорим за това, как наистина изглежда доброто родителство и как да отгледаме деца, които са емоционално стабилни, уверени и подготвени за живота. Доброто родителство започва с връзка, не с правила, не с страх, а с усещането за сигурност. Децата се развиват най-добре, когато се чувстват дълбоко свързани с родителите си. Дете, което се чувства в безопасност до теб, естествено иска да слуша, да сътрудничи и да израсне като отговорен възрастен. Как се изгражда тази връзка? Като бъдеш истински присъстващ. Остави телефона. Погледни детето си в очите, когато говори. Покажи му, че е важно. Слушай без осъждане. Когато детето споделя нещо, не бързай да го поправяш или поучаваш. Слушай, за да разбереш. Физическата близост също има огромно значение. Прегръдките, нежният допир и топлината изграждат сигурна емоционална връзка. Прегръщай детето си често. Истината е проста. Ако викаш в гняв, учиш детето да вика. Ако показваш спокойствие, го учиш как да се справя с емоциите си. Много родители бъркат дисциплината с наказанието. Наказанието цели страдание. Дисциплината учи. Истинската дисциплина означава ясни граници, поставени с любов. Нормално е да си ядосан, но не е окей да удряш. Така детето разбира защо дадено поведение не е приемливо и се учи да прави по-добри избори. Децата не помнят всяко правило, но помнят как си ги карал да се чувстват. Когато се фокусираме върху усилието, а не само върху резултата, когато насърчаваме силните страни и помагаме с търпение при трудностите, отглеждаме уверени и самостоятелни деца. В края на деня, детето ти няма да помни всяка грешка или урок, а топлината в гласа ти, подкрепата и сигурността, които си му дал. Това е доброто родителство. Ако това видео ти беше полезно, абонирай се за още съдържание като това. Нека заедно отгледаме поколение деца, които се чувстват обичани, подкрепени и готови да променят света.